неотесаният кръг. Проклятието. Страх ме. Става кошмар. Ох, стресно. Трябва да тръгнем. Ще си спусна влака. Филип? По? Айде. Имате ли нужда да ви помогна? Жива да си, момиче. Остани за чая. Горещо е.
Пипи, за добър сън. Като че ли има нещо зад теб? Знаеш ли, че е там? Че не те иска. Никой не те обича. Така да остане, речи. Така да остане. Ако е от дявола, речи. Ако е от дявола. Връщам му, речи. Връщам му. На пепел да стане. На пепел да стане. На прах да стане. На прах да стане. Да се пръсне. Пепел да стане, на прах да стане, да се пръсне. На пепел да стане, на прах да стане, да се пръсне. На пепел да стане, на прах да стане, да се пръсне. Пръсне. Трябва да тръгваш. Ма ти така, като не ми кажеш нищо, аз как да ти разбера какво се случва в тебе? Кажи. Не мога. Не мога да те разбера. Омагьосаният кръг. Мълчанието. Искам повече. А те никога мен. Thank you.
сълзата. Знаеш ли, че ти... Остани за чая. Не си щастлива, ти обича. Онова момче не те иска, никой не те обича. Онова момче не те иска, като че ли има нещо за теб. Не си щастлива, ти обича. Знаеш ли, че ти... Аз за втори път съм тук, нали? На пепел да стане и да се връзна. Да стане на пепел да се връзна. Да стане да се връзна. А ти дори не знаеш, че умирам за теб. Тихо. Не казвай на никого. Ще си остана в тайна. Отида там във вятъра и да си тръгна. Кажи му. На пепел да стане. На пепел да стане, на прах да стане. Да стане на прах. Кажи му. Кажи му. Кажи му. Ти защо си тук? Али ти искаш да дойде? Ти не искаш ли? Исках, да. Ами тогава? Трябва ли да го казвам? Не мога. Искам, но не мога. Те намерих по-близо в тишината, отколкото в шума на думите ни. Теб те донесоха вълните, залез, сянката. Ще те загубя. А теб те исках най-много. Страх ме. Аз не мога. Сънувам повече, отколкото дишам. Проклинам се, че те погледна в очите. Защото ти никога няма да ме видиш. И след съня ми ще дойде самотата. След мълчанието идва свободата.
Нека остане.